И ако оставите това са нещо, да сменете да режди. Това е общия канал. И тук спомняте в него гледна точка, сега моя гледна точка. Аз тук бях направил това, направих си българското знаме отгоре и то спидя, аз тук му бутал. Тук имам мина надолу. Сюда? Да, който не знае, е от тук мина и бум надолу. Аз искаш си ще правя зълбак. На този джип в неговата част му бях дал, защото нали мога да разрушихме къщата. Бях му дал тук всичко е това там да спре, пък аз това да ме само това да мою. Имам си кошче, виж, който падам вътре в него. What? Нали падам вътре в кошчета си. Ще имаш още? Да. Как падна, бе? Умря ли? Не, жив съм. Нещата ти? Вътре паднах. Оф. Голямата работа. Не така знаех, че мога падна, бе. Тъпо кошче. Майка. Не знаеш, че може да паднеш, брат. Не знаеш ли? Няма ти. Емко, ще ми дадеш. Човек лагна ми, нали като умре? И ми лагна и изведнъж. Що те? Защото чеден. Расист. Чеден си ми. Ела, имах уби, бе, айде, светло. Ела, ме уби, бе. Искай да посъгака. Айде, пусни го, пусни го, бе. Пусни го, светло. Айде, Светло. жено. Айде, светло. Светло. Окей, ти малко летеш, не. От ческа скочи, бе, ческа. Така ли ще видим? Добре, чакай. Да спа. Не ме интересува. Искам да спа, лягай. Спи, бе. Я лягай, Човек, бе. виж, от тук се вижда за кого дето си направят нещо. Виж. Това. Ка? Е това нещо. А, да. Да, Това не е моето, това е на Да тролката. лягаш ли? Не, става си прав. Става и замахай. Не си лягай, казах. Що? Казах. Имаш саплинги някакви. А, не, аз знам къде има. Ма ти ми расист. Нали? Да, бе, аз съм расист. Кафената. Който е, бе? Пранк. Пранк, бе. Какво му интересува? Това няма хубава нещата. Всичко ми е тук. А, така ли? Добре, чакай. Понеже ще ги взема. Който иска да се чупи. Аз Аз ще- ще ти гледам, аз ще ти влизаш. Право, бе? Аз къде ти влюбям, бе, ей? Не. Ода да на кой, бе, умник? Ама, си не обещаме нещо ти, ма, а? Какво ти обещах? Ода да чута твой, аз мога да си идвам когато си пожелавам. Все пак, като искам да копая дърво, копам дърво. Значи аз мога. Ти сам. Ти какво ще пеш, мога да отая питам, ей тук. Какво ще Мога. пеш? Не можеш, аз съм за дърво, може да излизам. Бе. Хубава, аз с мотиката ще бия. Ела мотиката. Бушпул. Du bist schwul, oder? Nein, ich bin cool, aber du bist schwul. Майка ти е школа. Майка ти е schwul. Баща ти. Дядо ти. Ja, Учи. Ужас. Вина ти. Ужас. Das war прибит мой. Еми, колко ще отспира? Кой показва? Същия. Не същия. Същия. А същия. Ти го казваш. От нея е едно. Не е кой. Ще кикна. Таки кой. Давай. Немай ти се. Нема давай, пиши кик. Това ме знае. Аз нарочно му не казах. Така се случи. Ако си спомняш, ще го направи миналия път. This is so sure. Ебам ти матера, пичко.
пъш, бе. Ай, са пари пак. Спална ли някъде след спаунпойнт? Какво? Направи ли някъде след спаунпойнт? Аз? Аз, за да не падаш високо. Ето как ще го направиш, чакай. На мен няма да става. Не, на всеки става вече. Ебам ти, Питер, пичко. Стане. Ето. Сега виж. Това И е. сега спаваш и така. Ни боби, бе. Няма. Аз спамвам се. Ама виж, аз как с... Не знам. Нали не изгуби нищо? Чит. И аз да сложи спам път. Мен не става. Аз съм пуснал чит, бе. Що мога да си читвам? Ето как да се сложа. Potatoes, potatoes. Tomatoes. Прави, не ме интересува. Убивам, да, пичета. Уже. Валери. Опять след спампойнт някъде. Аз съм пичета. Спампойнт. Спаун. Ти? Не. Ти не можеш. Чакай малко. Как не може? Сега ще спомня на всеки. Спаун. Point. Трол. Чай, че го написах с едно по-голямо. О май гад. Spawn point. Следващи. Не мога. Какво са прави? Който не може, не може. То ти можеш. Нали? М? То ти можеш, бе. Мога. Можеш. Май в този епизод ще го напиша как само килвам, да вижди. Окей, айде да сме квити за кил на яс, чакай. Кил. Аре, следващите. Богат може да седим си да килвам. Ела има килни. Иска. Ела е. Иска. Айде, мъкша. Какво ще кажеш? Изпълням ти малко джампърските неща, да видим дали ще прокнеш водата от първия път. Айде, че не ти право баща. Става ли? Разбра ли? Ехо. Айде, не ти право. Искаш ли оградки, че не ми тат? Не искам нищо. Така ще ме се сърдиш ли? Добре, ще ме се сърдиш. Моята брадва сега ще щупи, защото му се сърдиш. Е, така. Може да ме целиш бъдните пидалунки ли? Аз завше играя за играя ли го. Може правим Сава, бе. Сега освен, че са бъдниха битка. Аз съм в мината си, да знаеш. Какво ще кажеш? Моя се работа. Да, то бие, ме каза, то бие един път. Ко? Трябваше да то бие. Нела. Квит. Мен не ме интересува, убивам колко си искаш, убивам 1000 пъти. Не, аз не те убивам вече. Просто защото му уби. Ти казах в начало, че не искаш. Ти нали спа в леглото, бе? Или не спа? Не. Ме го би спал, щеше да се спалниш на леглото си обикновено. Да, повинат би неща в водата вече.
Имаш ли дърво да ми дадеш назаем? Не, аз видях. Аз имам. Съм имал. А ти си нямал. Едно камъче имаш? Имаш с тези сплей. Никакъв камъч нямам. Имаш всичко. Аз медитирам, събирам сега. О, то чай, те тук са ми. То по-мен дайте ми се найде. Там ли бе? Да, твоето. Давай, изми. Аз не искам. Да ми трябва кабелство. А? На мен ми трябва кабелство. Колко искаш? Николко. Кажи колко искаш. Николко. Ай се сплей на много отворен. Колко искаш? Николко. На мен е така, в мен колко искаш николко. Много се тъпне. Дистък. И също. Ти също. Мангал. Да. Сибенен. Ти. Пидарас. Ти. Война. Ти. Свиня. Си ти. Си ти. Пъсцъп. Си ти. Шматка. Си ти. Смотърък. Си ти. Едъл. Аз. Аз. Сега да падам към мината си. По-бързо. Така. Аз съм богат. Съм че откъде си излияш. Аз му излял от всякъде, пък аз излям откъде не трябва точно. Добре. Фак. Нямам толкова сега. Нещо ще си. Така ще ходя. О, айранче. Точно имаш ли ти? Какво имаш ти? Нищо. Имаш, ама оси. Не, ти нямаш толкова човек. А? Толкова ти имаш, толкова ще му мамаш. Нямам толкова човек. Аз нали умрях в лавата. И всичко ми отли там. Пасът, яко ще се направя пещерата си, бе. Не е много яко. Отлично всичко. И какво влезе в моята пещера? Бери откъде! Камък ми трябва. Циганин! Ще да откъде? Камък ми трябва. Ей ти камък! Ей ти! Надолу ти имам, смял. Абе няма никой ще минате, ей, мушо! Ти. Ай, малко си се. Това е. Не, виж какво спомнях тук що. Спомниш ли си? Чакай. Давай. Караш къде? Косметическо цвет. Нали? Това ти имаш? Едиан. Иранчо? И Евет. Ще ли сега вече от мината щакилна? Що? Тя си сам моя. Не делим. Добре, бе, добре. Делим, добре. Не делим, защото съм ти дал Добре, колкото добре. искаш разстояние. Махай се. Добре, бе. Махай се, да те гледам по водата нагоре. Давай. Ай. Водата нагоре. Така, качвай се. Така като Батман. Тин. По-бързо е. Спеш ки лъжа. Имаш късмет, че не се качвам хубаво. Така ли ще ми спираш водата? Аз, бе. Пускай я. Какво? Имаш кофа. Да. Човек, ти имаш 49 айран. Ти имаш повече неща от мене. А трябва бе. Пускай вода тук. Няма да пускам нищо. Бирам пак. Давай, О, човек, аз така ли ти правя? Аз те махам просто от миналата ми, защото си е моя. Добре. Какво добрясваш ми? Ти ми спираш водата. Не се, че ми идваш в мината без позволение. Аз нито едно айдан, че имам, ти ми се викаш, че имам милиони айдани. Не, ти видях ли ми тази 49 айран? Кога? Сега. Сега? Да, видях.
Да, ти си го оставил, да. Аз в мината! Сега ставам! Виж после шибания шибан клип! Аз умрях с тези айрон! Глей, тук сме спрял. А, не, тук не си спрял. Ако беше спрял, ще там напсувам. Не псувай го. Напсувах те. Псувай го. Напсувам те. Давай, Псувам те, ето виж, псувам те. давай, Псувам те, бе. давай. Абе, ето, псувам те. Добре, ари. Аз те псувах. Добре. Не е хубаво. Трябва да тази курс се бъгва, бе. Какво ще правиш сега? Ще набирам колос. Тя излезеш се точно до мината ми. Пати, аз къде стоя? Къде ме пада тук? Никога не правиш шеги на човека, който притежава след вода. Къде падаш обикновено да сложа вода? Тук ли? Не знам. Оп, ще видим. За сега да съм ти сложил там. Ако успееш да падаш някъде там. Ето ще найдя вода. Можеш ли малко кол да ми дадеш?
Къде ако намерих? И мамата мързи да сложиш една вода тук, да не се изкачвам с водата, не с кабелка. След си взимал там, де съм шал отстрани. Вот, и защо ме е щупено отгоре? Окей. Нищо да ти бавя. Това точно ти казвам, да окей, казвам. Айде бе, тъпата ти къща ми прилича с кучо. Ече, имаш си безплатен за влада. Посмей само да убиш. Това там пъгнали са. Окей, ти нещо не може да се щупи само, ама и ти от мен да мене. Не тази водата са бърнаме.
В нашите градини там населените имаме ли за картоф? За моркови, аз питам. Не знам. Как не знаеш, като те са твои? Как се съгради? Колата му се бля, като гледам как се съгражда. Тук няма да съм хляб. И тук е сам хляб, тук е голямата китайска стена, дето нещо не направих стена накрая. И тук някъде на китайската стена, къде имахме кокошки. Да. Айде, че ти са приема на голямата работа, като ти спрял тук Абе, неща. я знам къде са тъпите кокошки. Не ма пита. Я ги знам тъпите кокошки, къде са тиките, беби. Се направи дупката. Ти сякаш мисля, че аз знам всичко тук. Но като те питам къде ти е къщата, винаги чески ще отговориш знам. Знам с къща къде. Ама тъпите кокошки не ги знам къде са. Но ти правих китайската стена, не я правих аз. Ей. Ти трябва да знаеш къде са. Ти ги загражда там, крави, кокошки или какво заграждаш. И в тая позиция ли имахме спалнер или в другата? И къде е то спалнер? Те ти имаш един често. Айде да спомня с къде беше спалнера. Защото ми се ходи за левели, след малко да ходя.
Имаш ли кофа да сложиш отгоре мяра на такова вода, за да може да тече? Нямам. Остай! Половиня клип минава в тишина. Половиня клип минава в тишина. Просто на спаунера. Аре, майка ми да е малата потом. Ти май не виждаш. Аз нали отидох и ги размножили. Аз те питах в начало още и после ги забелязах там овцата и забелязах голямата дупка с кокошки. Чест. Ох, чест! Ще се хваля да не знам. Пусна ли сумата? Не още що. Няма да идеш. А? Няма да идеш. Не. Що? Отказах се. Ти лева ли искаш да се бъдеш? Не да се тя. Къде беше то чест, бе? За спаунера. А, да, седих са къде е вече. Това как му биха. Не ми взимай нещата, ако обичаш. Ауч. Защо? А? Къде бе? Готово. Бий се.
Някой зомби да ти е пуснал някакъв смич. Малък! Пидерас! За кой левна бе? Сега малкият пидерас ще се облича в твоите будони и направо сме. А? Пидерас. То сега се облича в твоите будони. Аз гледам колкото по-бързо да отида там да не ти вземи само меча, че тогава вече няма шанс. Аз или път така бях с диамантини брони про четворка и направо. Ето го мангала, майка му. Майка ти мръсна. Не, нямам шанс вече да го имам. Що? С броните. Нашите? Да, Малкия? да, Сериозно? да, с една брони. Вече? Всичко? Да. Не, знам те всичко си е там. Ама би мега много да имам, че то спи да раз. Оти, кога си направи толкова бързо брони? Гледай, аз тук от паника, гледай купя аз дъхтах. Имаш ли малко дърво да ти остава някъде в чест? Вече аз си спомня кои са твои. Това е твое. Това е твое. Това е твое. Това е твое. О, почти ти го оставя в честа, става ли? Не. Отзади. Аз бъда сдъдрен. Да, за това съм първи рено. А ти кой беше? Аз бях 18. Пак ли дойде им пидерас? Да, бе. Аз бях 5. Аз бях 18-12. Така. Сега съм четвърти аз. Кой лева си? Аз пети. Майка ти то с Айрон Броня. Fuck you. Не с Айрон такова. С Айрон лопата беше. Човек на движимото. Останах. Малък има, не е зомбито. Абе, ти колко пият се, брат? И вземи дърво. Вземи дърво и спри зомбитата. Спри ги. Не бе, остави, той не ти Ама, пречи. погледната неща са там, брат. Къде? При зомбитата. Моите ли бе? Нашите, твоите. Спри ги. Чакай. Вземи дърво. Чай, че ме изнасилва сега едно зомби отзади. Айде, тъп телефон. Какво стана? Готово. Да, мен ме изнасили вече едно. Зомби вилиджър ме изнасили. Гледам всичко да се става. Хубаво, аз сега ще взема чест. Ще направя чест. Аз ще взема чест. Колко да имаш? 33. Аз имах 12. Не 11. Аз 30, една, 32, 33, там някъде. 30 знам, че имах някъде там. Ти там ли си още? Кое се едно с честове? Един малък за теб, един малък за мен. Просто ще направя един голям, пък там го спомни двата. Двамата. Да хвалим бухуци. Къде ти? Оф, какво направи бе? Абе да, така наистина е по-добро. Къде сложи крафтиката? Има крафтика, че няма. Заби го е тук. Ама така до някъде така е мега тъпто, да ти кажа. Защото по-хубаво си е така, както си беше. Така е мега тъпто. Защото виж, ние не може да ги бием. Пък като сме долу, те идват. Ние тук ще ги бием. Ето, те набият така повече, нали знаеш? Ние тук ще ги бием. От тук къде ще... Кой ти искаш да я си мъцо? Да я се заклещих малко, да я бъм ръсна. Окей, thank you, че ме заклещи. Просто за какво направи от по-гадно на по-гадно, за какво направи? Печки видите да толкова много. Кога направи чест, бе? От твоето да розе. Какво имаш?
Значи, доста китки, една изхабена почти брадва. Чакай. И това е. Една почти скъбена, брат, бе. Как? Да. Не, значи моята се е щупила, докато съм забил. Окей. Това е моята, значи. Да. А колко айрон имаше? Към 30. За тук, защото го спочитат. Нали? Да разваля всичко. What? 30 и на мен му остават 3. Значи има към 20. Не знам там колко. Не знам колко имах, аз не ги спомням. Сега за какво да звали тук? 20, аз имам 14. И доста камък имах, може да се каже. Колко? Поне и ни 15. 15. А, 15. Да, бе. И ни 15 камък имах. Какво бе, аз обидам? Стига над 15 станаха вече. 15. Ама аз обрах няколко. После? Да бе, милиони тикетки и това са моите неща. Друго? Няма. Потато имаш. Който е потато. Потето. Готов. А? Това моето. Ох, тук защо си направил така, че аз не те Това знам? всичките моите. Какво стана, бе? Те пият Майнкрафт и дропват килите. Тата и по-яко. Не. Те е по-хубаво. Чай тук потейто си шупати отзади. Аз ще сложа такова да се пече. Айрон. Хубаво сега, той може къде изчезна. Геране. О, не, той почти се чупил, бе. Аз се го слагам и тук да не го вземем сам. Кой? Геране. Няма. Потейто. Слагах таки, да. Ти имаш да печеш? Но аз нямам вече. Айрон имаш ли? Аз ще го изпека в моята къща. Тук? Там си е често. Сложих това да водят го взех от там, нали, да го щупа за... Кажу за... Често. Тук защо няма една пробивка да минавам? What? Окей, оставих. Хайде да се причеса, няма. А, той се изпекла, аз съм го гледал просто. Запознах ж вода. Не мисля да слушам за клипа. И хората ще бъдат за клипа. Аз бях Мичо Бел, той беше Чао, чао.